Послушайте думите на небето. Братя и сестри от дом словенски, род на страдание, племе на раздори, душа и сърце на бъдещето, живот и спасение на настоящето, носители и застъпници на мира, синове на Царството Божие, слушайте Словото. Небето ви отрежда една свята длъжност в Царството на мира, което иде и наближава в силата си да отбележи едно велико събитие в живота на този свят. И ако се покажете верни от сега на това благородно и свято звание, което ви чака, то вярвайте. Сам Бог на силите ще ви увенчая със слава и величие на своя живот и ще отбележи имената ви във върховните книги на висшите светове, които спомагат в полза на висшето свято дело на великото избавление. Вас ви чака едно славно бъдеще, което иде не да затрие и унищожи живота, а да го възкреси в неговата съвършенна пълнота. В този живот са призовани да вземат участие всички избрани люде и народи, които образуват цвета на новите поколения на човеческия род. Вашето време наближава. Вашият изпит се завършва. Часът на вашето призвание удря и минутата на живота настъпва да се пробудите и влезете в този благ живот, който встъпва в тая многострадална земя. Просветете се. Елате на себе си. Съзнайте истината на живота. Този, който ви е родил, бодрствува над вас. Не се двоумете, не се колебайте, но отхвърлете вашето малодушие и вашето маловерие на страна и елате към вечната виделина на живота, да разберете вечния път на Бога, който ви е въздигнал от пепелището на нищожеството към славата и величието на безсмъртието. Чуйте, верността е първата стъпка при влизане в новия живот. Тя е първото условие при тесните врата на приемание. Тя е първия плод на любовта, който има да поднесете пред огнището на отеческия олтар. Не остава време да се впускате в празни разправии за миналото, което няма да ви ползува, ако не вземете пример от неговите погрешки, да изправите настоящите. Вашето възраждане има голяма нужда от чисти добродетели, които липсват. Сега то е повърхностно и некоренно, временно и несъществено, което не може да принесе очакваните добри плодове. Този народ има въпиюща нужда да се ръководи и управлява от святи и богоугодни начала, нужни за неговото успевание. Тия начала ги е определил отдавна още Бог, който се грижи за подобрението на всички негови семейства, и тия начала са всъдени във вашата душа. Във възраждането на народите умът и сърцето трябва да вървят успоредно. Любовта и добродетелта взаимно, силата и разума наедно да ръководят и управляват пътя на техните добри стремления. Вън от тия условия всичко е изгубено за тях безвъзвратно. Затова е необходимо да се спрете и обмислите положението си, в което се намирате, за да избегнете общото разрушение, което виси вече над главите на всички ви. Днес вече настана да се реши главната съдба на този покварен свят, в който небето иде да извърши един коренен и велик преврат, и то скоро, в новия век, който приближава да отбележи нови страници по лицето на земята. Царството, което ще се възстанови, не е царство на омраза, но на любов. Повдигнете очите си и вижте, че светът е озряла жетва. Още един велик подвиг и всички сърца ще треперят, и мъдруванията на света ще престанат веднъж за всякога. Небето, в знак на своето благоволение, ви е дало един свят залог на велика милост и любов, който се пази помежду ви. В този залог, който ви е поверен, почива бъдещето ви. То е скрижалът на дома ви, надежда и живот за рода ви. Този залог подкрепя словенския род, комуто е дадено да възтържествува над всички негови врагове и неприятели, препятстващи му в пътя на неговото благородно знание, което той се стреми да постигне, и на неговото назначение, което му е отредено от върховния промисъл на провидението. Времето е близо и при вратата на този свят. Истината ще възтържествува
и ще се възцари в пълната си хубост и красота, която ще озари лицето на този свят със сияние небесно. Ето денят на истината, който ви е родил за Негова слава. Обръщам се към вас сега, мои служители, водители, учители, и към вас, книжници, фарисеи и лицемери, и ви заповядвам да не развращавате народа ми, който съм ви поверил. Престанете от лошите си пътища. Време е вази да поразмислите. Водете народа ми в пътя на истината и не го заблуждавайте. Помагайте на беззащитните в тегобите им и не оскърбявайте бедните. Напуснете беззаконието. Отхвърлете неправдата. Оставете развращението, защото Бог не може да гледа на това отвратително дело, което се върши пред Него навсякъде. Търпението му е вън от границите си. Иде час и сега е. Пред лицето му стоят множество нещастни ваши братя и сестри, изнасилени и ограбени от самите вас. Идете при тях и им изповядайте прегрешенията си и направете мир всякой с ближния си. Тоя ден, който иде да ви се открие в пълна слава, трябва да е ден на радост, а не на скръб. Ден, посветен Богу.